Здравейте! Днес Champions Factory закри първата част на програмата Живот след спорта. В нея професионални и полупрофесионални спортисти имаха възможността да развият своите предприемачески умения и бизнес план идеи. Живот след спорта за мен беше едно прекрасно изживяване. Живот след спорта ми даде едни нови знания и умения. Живот след спорта за мен беше изключително преживяване. Живот след спорта ме обогати изключително много. Живот след спорта беше изключително обогатяващо събитие. Живот след спорта е една възможност да преоткриете себе си, своя потенциал, така че да го използвате в полза на обществото. Показваме, че качествата, които имам аз като един професионален спортист, са също толкова важни и в живота извън спорта. Даде ми една основа, върху която да градя всичко, за което съм си мечтала от дете. Даде ми много ценна информация, както и запознанства и контакти с професионалисти от сферата на спорта и спортния мениджмънт. Донесе ми много увереност в това, което, честно казано, преди да бъда част от тази програма, се колебаех на прав път ли съм или не. Живот след спорта за мен беше късмет и вдъхновение. Дава много умения, смелост, сила и ни помага да мечтаем и да преследваме мечтите си. И се надявам съвсем скоро то да бъде реализирано. Тук получих именно отговора, който търсех и изживяването е прекрасно. И препоръчвам на всеки, който има възможност да участва в бъдещи издания на програмата. Защото аз излизам от тази програма страшно вдъхновена и с много нови познанства.